Здравейте в предизборното студио на ТИС Сливен. На 27 октомври ни предстоят избори. Днес при нас е Евгений Тенев, кандидат от Пряка демокрация, номер 21 в бюлетината. Моля, представете акцентите, предизборната програма или каквото е необходимо да стигне информиран до избирателите. Да, благодаря за предоставената възможност да присъствам в вашето студио. Бих искал да кажа няколко думи за себе си. Както стана дума, Евгений Тенев се казвам, семеен с 3 внучета, икономист по образование, финансов консултант. Координатор съм на политическа партия Пряка демокрация за Сливен и областта. Бих искал да благодаря и за възможността да информирам вашите последователи и вашата аудитория с това, което предлага партията. Това е, може би, най-основното, което може да се чуе и по време на избори и извън избори. Няколко думи за партията в така ретроспективен план. Партията е основана 2005 година от господин Петър Клисаров. По стечение на обстоятелствата, тъй като други политически субекти заимстваха името, през 2014 година тя беше преименувана тя беше регистрирана като партия Реформа. Тъй като други ползваха с последствие името, тя беше пререгистрирана на Пряка демокрация. Няколко думи също и за председателя на партията Петър Клисаров. С него се свързва отварянето на главата Белене по времето на царското управление. Проектът, който е предоставен на България, е целял за 3 години за $2 милиарда консорциум от канадската ядрена компания, на която той е бил представител, Канду, и банки японски и италиански за 2 години да изградят 2 реактора. Тъй като на властта ни допаднал проекта, видяла е, че няма да лавира, грубо казано, са отказали проекта. По-късно той преминава като генерален менеджер на най-голямата проектантска и инженерингова компания в света, IACOM, американска, за която тогава са работили 45 000 служители от цял свят, специалисти и експерти, а към настоящия момент са около 200 000. По същия начин се правят няколко проекта, които Европейския съюз е изискал България да ги има, за да може да кандидатства в Европейския съюз. Такъв проект един е бил транспортният план на България. Пак поради същите причини той е отхвърлен. Другите проекти са свързани, те са няколко. Един от тях, за който пак ще спомена, е мултимодален терминал, при който на ЖП платформи тировете, пресичащи транзит през страната, ще минават от граница до граница. По същите причини и той е отхвърлен, както и другите. Със сведения, Румъния е приложила в своята икономика 4 такива проекта. Поради тия причини, при които външни инвеститори, както и български, не могат да работят нормално на българския пазар, в българската икономика, той решава, че проблемът е системен и трябва да се включи в промяна на системата. Грубо казано, моделът на държавно управление. Създава партията и започва да работи. Покрай проектите той е написал няколко книги, едната от които е Пряката демокрация, другата е Игрите на властта. Тя е свързана с всички тези проекти, дословно с документи, описани в нея.
За сведение на зрителите, в нея има специална глава за Бойко Борисов, който е ощетил с 300 или 350 милиона държавната хазна, София и държавата като цяло. В последствие той е участвал във всички протести, свързани пак с същото управление, 13 и 14 година, и написва нова книга "Огледало на протестите". Познава се с всички водачи на граждански сдружения, на малки партии, които са дефилирали по улиците на София тогава. Преди 5 години излезе платформата на политическа партия "Пряка демокрация". Тогава се включих и аз в тази партия, защото виждам, че само това е пътят и единствен да може да бъде променен модела на управление с нова политическа система "Пряката демокрация". Платформата на партията се състои от 300 страници, разработвана е от 600 специалисти, за 5 години е оформена. Основен автор на нея е Петър Клисаров. Какво е предвидено в визията на платформата за бъдещето на България? При избори и преди избори социологическите проучвания да бъдат забранени 2 или 3 месеца. Те манипулират избирателите. Коалициите са забранени. Всяка една политическа партия, която иска да управлява, ще се представя предварително с готов кабинет. В медиите, националните, Българската национална телевизия, Българското национално радио, всяка една партия ще излага програма за развитие на България. Журналистите и обществениците ще имат възможност да разпъват, както се казва на кръст, всеки един министър, за да разберат какво се предлага от кабинета. Програмата, която предлага всяка една партия, се явява като договор с избирателите. Коалициите са забранени при този модел. Второто, което е включено, народните представители, кандидатите за кметове, и на общини и на малки населени места, както и общинските съветници да са партийно необвързани. Това те ще го декларират предварително. Има начин да се разбере дали това е така. По този начин никоя партия не може да оказва давление върху народните представители, върху кметовете и общинските съветници. Кандидатите за народни представители ще бъдат само от районите, които представляват. Предвидено е деление на България на 6 района, един район в повече за София и един район за българите в чужбина, българската диаспора. Останалата част са 4 района, т.е. 6 общо плюс 2, 6 плюс 2, т.е. не 6 минус 2, 6 плюс 2. Да. Предвидено е също да бъдат намалени народните представители на 90 народни представители. Да. Уточняваш въпроса, извинявам се за прекъсването. Въпросът е 6 района. Те кореспондират ли с в момента 6 района, които са установени? Плановите за такъв тип райони. Предвидено е да бъдат 6 области, като единият ще има отделно за София специално и за чужбина. Да. Тоест, защото в момента има такива северо-западен, северен, централен и така и от южната страна. Тоест, идентични ли са тези райони като географска територия, сходни или е нов 3 за северна конфигуриране? 3 за Северна България, 3 за Южна България, София и българите в чужбина. Да приемем, че са горе-долу съвпадат с тези, които са. Да, добре. Другото, което е предвидено,
гражданите, тези избори са мажоритарен вод. Също е предвидено и избор на шефовете на държавни институции, както и за съда и за прокуратурата от определено ниво нагоре. Изборът им да бъде мажоритарен. На полицейските шефове, директорите на областните управления. Предвидено е също така гражданите да могат да участват пряко в управлението на страната, като се използват различните видови допитвания, както в национален, така и в местен план. И най-важното, което е, никой досега и никъде не го е прилагал и предлагал, това е механизмът за контрол и отзоваване на народните представители, всички, които са на изборна длъжност, както и на самото правителство. Даже и правителство да бъде на пряка демокрация, минават 5 или 6 месеца или там известно време, ако някой не е доволен, подава сигнал в Централната избирателна комисия, която ще бъде преформатирана в постоянно действаща комисия, която ще има достатъчно работа във връзка не само с избори, и с други ангажименти. Пуска се едно допитване и ако се набере над определеният в определен нормативен акт брой подписи, самото правителство ще бъде отзовано. По същия начин и предстоят избори. По същия начин... Тоест не само в момента се предлага механизъм, с който не е въпрос дали партиите се разберат, а гражданите могат да не разберат народните представители и съответно да поискат нови. Не, тук има действително разделение на властите. Народните представители са независими от правителството. Правителството е отдадена политическа партия. Предвидено е също така, даже и с 1% или 50 плюс 1 да спечели дадена партия, тя, тъй като е предложила предварително план за управление, програма, договора хората са го приели и следва същата тази партия да управлява. Ако след време не се изпълнява обещанията и това, което е записано в плана и програмата, гражданите могат да отзоват самото правителство. Окей. А все пак одит на тази програма, доколко е приложима, включително и с международни договори или с друга ситуация, която се заформи, тогава как ще бъде този контрол? Доколко този договор, така дефиниран предварително при избора за това правителство, за този състав, реално след това, когато се променят условията, в която ще изпълнява тази програма, тогава как ще... война, бедствие. Така. В един такъв момент, когато нещо не е обещано, а възникне като глобален проблем, например войната в Украйна, чрез методите на допитване, гражданите ще бъдат допитани и въз основа на това, което те са набрали като предложения, правителството ще инициира референдум за участие, неучастие или участие на една от двете страни в конфликта. Аз си признавам, че нещо не разбрах. Мнозинството от Народното събрание или излъчва правителството? Както е сега? Не. Правителството се избира пряко от избирателното тяло. Отделен ли е избора или два избора в един и същ момент за Народно събрание и правителство? Отделни са изборите за един път партия, която да управлява, отделно мажоритарни избори за народни представители от различните райони. Т.е. два отделни избори. Да. Това може и да не съвпада в зависимост от ситуацията, както и за останалите
частични избори, както се появяват. Едно уточнение. Тези 6 области или 8 области, за които говорихте, същата структура ли ще имат, същата форма, както сега? В смисъл, териториално те ще са различни, но същата административна единица ли е? Коренни промени предстоят при едно управление в режим на пряка демокрация. Сега не знам точно колко са, някъде към 600-700 хиляди държавни служители в цялата администрация. При нас е предвидено те да бъдат 111 хиляди, 111 човека. 20%. Да. Както казах, народните представители ще бъдат намалени. Всичко това ще бъде коригирано и предварително обявено, за да може... Тук пак едно уточнение казвате 111 хиляди, 111 човека. Да. Защо точно толкова? Така са изчислили експертите, малко съвпада и с площта на България. Добре, това е много интересно. Все пак администрацията като цяло в България е натоварена. Тоест има много често и все по-често всъщност се забелязва, че самата администрация не успява да постигне необходимото. Тоест това редуциране на този ресурс човешки, всъщност администрацията не би ли оказал още по-голям проблем? В отговор на вашия въпрос бих допълнил, че е предвидено на всички избиратели, които имат право да избират, ще бъде предоставен безплатен електронен подпис. Това е свързано с бързото сондиране мнение сред избирателите при различни ситуации, как да действа правителството. По същия начин могат да участват в изборите, не както до сега се провеждат изборите, а всеки може да от таблет, от телефон, от компютър, в секцията, която е открита. Всички възможности са. Тогава как ще се отчита отседналостта и дали всъщност не е възможно, извинявам се така грубо да го изкажа, и ни флашки да бъдат изнесени зад граница? Няма флашки, няма отседналост. Човек гласува там, където е в момента. Може да е на плаша и да гласува. Специално за общините и за населените места предварително е ясно кой къде е регистриран, така че не може друг да гласува в района, в който... И аз имам един въпрос. Как смятате, че ще се справите с обучаването на гласоподавателите да използват тази технология за гласуване? В контекста на многото невалидни бюлетини на предходни избори. Ако мога и да допълна този въпрос и всъщност дали това не е потенциал всъщност хората, които не могат да боравят с електронни подписи, с електронни устройства, да не се окаже, че някой им асистира в боравенето. Които не могат, ще отидат в самата секция. Така че този въпрос... Тоест оставаме все пак... Да. Предвидено е всичко това. Даже беше предвидено и по почтата, но предвид последните, те не са и толкова последни, обстоятелства, свързани с изборите в Щатите и на някои други места, се вижда, че този метод много не работи и не е надлежден. Кой метод? По почтата. По почтата. Да. В Швейцария всъщност, доколкото съм запознат, подаването на гласа може да бъде в всякакъв път, включително дори и таксиметрови се включат и през градски транспорт. Има доброволчески организации изобщо за подаването. Спомням си едно интервю, което беше направен паралел между български избори и изборите, които се провеждаха в Швейцария. Всъщност, Швейцария ли е... Откъде идва идеята? Така да задам. Да. Много често говорят, че пряка демокрация има в Швейцария. Тя действително е подобен вид, но с времето се вижда, че там
системата е много тромава, специално като се провеждат референдуми. И тук не си спомням точно преди колко години, дали беше преди 10, свързано с банките и самите... Кризата 2008. Може би тогава, не съм сигурен, така проточиха референдума, че манипулираха хората и не можаха... референдума беше всъщност в полза на банките. Така че при тях манипулирането на един референдум може да стане. Тук по този начин става много бързо и така се реагира. Считате, че по-добрата версия на предложението на механизма е това, което вие предлагате спрямо швейцарски модел? И това, модел. което предлагаме в момента в Швейцария ние. Те си правят референдуми, води се референдум на демокрация, но нашето е по-различно, защото там няма този контрол, който е предвиден в нашия модел. Аз да се обърна към всички. Значи, едва ли ще може да опишете цялата картина на това. Действително. Но може би имате още няколко думи или изречения там да изложите цялата така, основата. След това, моят логичен въпрос ще да бъде: как смятате да стигнете до този модел? Какъв е пътя? Да, благодаря. Много точен въпрос. В основата на пряката демокрация стои гражданското общество. До сега виждаме, че то, колко е съществувало, колко не, от години, все по, така да се каже, затъва, и в последните 5 години се вижда, че има едно бягане от избори, игнорират това, което се предлага от партиите, има една апатия. Този модел на представителна демокрация води до всякакви епитети могат да се използват като цяло за падане нивото на отделния индивид на обществото. Шмекери, може. И всичко става и за това ще спомена самите избори, къде какво имаме пряко участие и опит от това. Неминуемо ще се стигне до момента, в който хората ще разберат, че трябва наистина да участват, да променят нещо. Много често се говори, че това нищо не зависи от нас, което не е вярно, защото само малко повече хора да отидат да гласуват, могат да объркат сметките на тия, които правят нещата предварително. И аз за това казвам, че изборите към момента не са, така да се каже, избори, а чрез изборите се легитимират предварително нагласените дали коалиции, дали партия, която ще управлява, то вече не е възможно една партия да управлява, но хората чрез изборите легитимират. Знаем, всички виждат се по телевизиите, предават даже и от самите избори как стават манипулациите. В едно село, там Врачанско ли беше, северо-западна България, в друго село, Горно Александрово, как кмета стои до масата, бивш кмет и кандидат за кмет, а неговия брат брои бюлетините. Това беше на последните кметски избори и 2 бюлетини ги подправи. После се разбра, че само една или двете са били достатъчни, ако не ги е бил подправил, трябвало да отидат на балотаж. Имаше следствие, всичко си е както си е било. Нищо не е завършило. Даже... Следствието още продължава? Или са касирани изборите? Не са касирани. Даже за касирането, то има много случаи. Спомням се преди 10 години, или малко по-малко, в Сливен, тук бяха обявили за една секция, подадоха жалба с 100 и няколко подправки в самия протокол.
съда излезе с решение, че действително поправките са направени, но и да се проведат нови избори, те няма да променят резултатите, което не е окей, както се казва. И два други примера ще дам. На последните юни месец изборите в нашата секция, моето семейство, 4 души сме, които даваме за нашата партия гласа си, и знам още за 3-4 комши, със сигурност, но да кажем, че не са ги дали. После обявиха официално 2 гласа. Двата наши ги няма. Наш член от партията в чужбина, председател на комисия, провеждат се изборите и свършили се, той отишъл до тоалетната, броят през това време, връща се, за политическа партия Пряка демокрация няма нито един глас даден. А той и жена му са гласували. Ето се казва, дигнал е скандал, но са направили второ преброяване на бюлетините и се оказва, че 2 бюлетини са на купчето на Възраждане. Просто, да не говорим за... сме ги виждали по времето на Цветан Цветанов, как чувалите носеха и хората трябва да се активират, защото всичко това, което става, се предава и на следващите поколения. Ние изтърваме поколенията, бягат в чужбина, а много хора се връщат и искат да се върнат. Наш член от Кюстендил работил е, успешен бизнес живот е имал в Канада, остава е, дали са милиони, не знам, но се връщат с семейството си и 20 и няколко семейства той е агитирал и са се върнали в България. И те чужденци идват в България, така че... Извинявам се, ние знаем за тези измами, всички, говоря в общ смисъл. Обаче, как да стигнем до тази форма на демокрация, за която говорите? Ами, тази форма на демокрацията трябва чрез медиите. То се оказа, че до медиите трудно се достига, националните медии, интернет пространството е много по-полезно за достигане до повече хора, отколкото чрез медиите. Ако правилно разбираме, идеята е, че за да се случи тази реформа на пряка демокрация в нашата страна, вие очаквате всъщност гражданите да се информират и сами да пожелаят и сами да почнат да изискват такава реформа в държавния апарат. Ами, необходима и законодателна промяна за реализация на тази идея. Искате да достигнете чрез медийна кампания? Това ли? Ами, ние достигаме по всички възможни начини. И индивидуално, и през интернет. Затова всяка първа сряда в Zoom се прави среща с симпатизанти и членове на партията. Там тези, които не са запознати, задават въпроси и се отговаря. По този начин сме предвидели да достигаме. Че вече имаме на 300 видеа в YouTube. Тоест, ако мога да обобщя, разчитате чрез медийна кампания хората на тези избори, които съществуват в момента, тази форма на избори, да достигнат до извода, че вашата партия предлага правилното решение и по този начин се стигне до този начин на управление. Това е начинът, който за сега може да бъде прилаган. Ясно. Хората, ако видят нещо, ние имаме сега и много интересни видеа, свързани с какво представлява досегашната демокрация, какво представлява пряката демокрация, с една от социалните програми визуализирана е как е предвидено на първо време да се предлага само на социално слабите пенсионерите едно хлебче от лимец, кофичка кисело мляко и бутилка вода. Това е направено. По същия начин има и друго филмче, в което представяме един
така да се каже, селищата на 21 век. Защото в програмата на партията е предвидено за 2 мандата около 70 селища да бъдат създадени на зелено, както се казва, в които ще работят млади хора, изградени от мрамор и гранит, с всичката инфраструктура и производствена структура. Тоест, нови населени места, а защо е необходимо от мрамор и гранит? Ами, защото българин, който работи в момента в Швейцария, една от най-големите проектантски фирми, подарява и предлага този проект. 5 години са му коствали да го патентова, защото в тази конструкция няма нито метал, нито бетон. Тоест, това е строителна система, която е от гранитни и от мраморни блокове, без бетон, без армировка, и други композити. Тоест, това е строителна технология, всъщност, която се предлага. Строителна. Също и за пътища е предвидено гранитни пътища, чиято годност, тя е изчислена 50 години е трайността на тези пътища. Кои са ползите на този вид строителство и откъде ще вземем този гранит? И още един въпрос всъщност. Това не поставя ли монополизъм при едно такова решение? Тоест не поставя ли условия за монопол? Всичко, което ще става в един такъв режим на пряка демокрация, е свързано с конкурсни начала. Няма никакъв монопол, както и примерно монопола, който сега съществува в дадени стратегически направления, е предвидено да бъде разрушен, защото примерно в енергоснабдителните предприятия те са 3 и се явява един монопол, който е за страната. В момента да кажем, че с новите възобновяеми енергийни източници вече има възможност за така автономно в някаква степен производство и покриване на нуждите, но вече има енергонезависими жилища. Да, започват вече енергийни общности, които да се формират, така че, нали, може би примерът не е точен, но че има монополи, съгласни сме всички на масата. Искаме се да върна малко, предполагам, че на Георги тази тема ще му е. В началото коментирахме за енергетиката и за Белене конкретно. Може би, Георги, ти да... Да, аз просто изчаквах. Значи предполагам, че ви може би приключихте с основните стълбове на това. Има още няколко неща, но... Добре, в последствие... Само секунда да допълня за селищата, защото е много важно. Там е предвидено да бъде живота им да бъде автономен. Училища, детски градини, спортни площадки, тенис кортове, всичко свързано с земеделието и преработването на земеделски продукти. Консервни фабрики, там ще работят хората. Тези къщи, които ще се построят, ще се предоставят за 20 години на семействата, като с 1/10 от едната заплата ще се плаща наема за тези 20 години. След това тя остава собственост на семейството. Така, аз го разбирам това нещо. Преди да премина към енергетика, каква е ролята на, ако може само с 2 изречения, каква е ролята на държавата при тези автономни селища? Ролята на държавата е, че тя ще ги изгражда. Значи предвидено е един умерен етатизъм да бъде приложен при този бъдещ проект на пряката демокрация. Имам предвид защо тези селища да са част от България, да не са си, примерно, Република Ямбол или нещо такова. Нищо не го разбирам въпроса. Вие казвате, те ще са абсолютно автономни. Енергия, всичко, те ще си земеделие, храна. Автономни от гледна точка на съществуването, с услуги и такива подобни. Нещо ти искаше да попиташ?
малко по-рано споделихте, нали, че има всъщност готова технология с мрамор гранит в Швейцария, инженери и така нататък. Доколко всъщност тази технология някъде е представена или някъде има ли пилотен проект, който вече е реализиран? Не, няма така приложение. Той е предоставен на България и само за България. Така. Доколко е възможно тогава и доколко е приложимо, ако в Сливен предоставим място, например, за спортна площадка, казахте, че спортни съоръжения могат да бъдат изграждани, зала или нещо такова, един такъв пилотен проект да бъде изготвен и за България да се приложи и да се покаже. Но, разбира се, тук предвид, че това до момента не е реализирано никъде, в някаква степен няма как да бъде ясен риска, как да бъде покрит. Обикновено, когато говорим за нови технологии, обикновено иноваторите стъпват с безвъзмездно предоставяне на технологията, за да може да се утвърди нейното прилагане, качество и всичко това, което е определено. Възможно ли е един такъв тест да бъде направен на нашата територия в Сливен? Комисия в момента се занимава с позиционирането на всички тези селища. Избора на място е много важен и това не може да стане сега при тия условия, в този модел на държавно управление. Окей, т.е. със сигурност идеята е, че изначало трябва да бъде изграден цяло селище, т.е. тази строителна технология, примерно, не може предварително на някакъв по-малък обект да се покаже и да се представи. Не е предвидено такова нещо. Добре. Така, въпросът, вие споменахте Белене в началото. Така, въпросът ми е следния. Първо, бихте ли използвали, ако все още ги има, реакторите, които имаме в момента за Белене? Това е първата част от въпроса. После, как виждате, какво е мястото на ядрената енергетика в енергийния микс на цялата страна? Какво е мястото на възобновяемата енергия? Как го виждате, както е сега или по друг начин? И какво се случва с мариците? Като за ядрената енергетика, какви са хоризонтите там? И какви нови източници на енергия виждате в бъдеще? Значи около 5 въпроса в един. Ако трябва, ще ги повторя. Може да запомните. В основата на на енергетиката в България ще стои ядрената възможност за придобиване на енергия. Само тук да уточним, т.е. до сега беше последните 30 години АЕЦ Козлодуй формира между 30 и 50%, нали, зависи от периодите. Тоест да приемем, че около 60%, 60-70% ще се покриват от ядрената енергия. Приблизително. Долу-горе. Тези, които работят, ще продължат да работят и ще бъдат изграждани и други. Да, т.е. 30-50 ги покриваме и ги опазваме и от тук нататък идеята е да се повишава участието на ядрената енергията, произведена с ядрено гориво. Така, тук важен въпрос. Имате предвид само АЕЦ Козлодуй и АЕЦ Белене на тези площадки да се изграждат нови блокове или и други площадки? Само тези площадки, защото те са сертифицирани и могат да изпълняват бъдещи проекти. Добре, тогава може би, ако нямате нещо друго за ядрената, какво е мястото на възобновяемата енергия и може да назовете там може би за Белене да уточним допълнително. Тоест идеята е в Белене да се случат нови, защото Белене в момента няма реализация. Блокове има, площадка има... Няма експлоатация. Добре, да додефинирам. Тоест, така не, че има нужда от до изграждане, за да може да бъде. Тоест, относно Белене, каква е визията за Белене? Ще продължат да се изграждат нови мощности. Тоест, целта е Белене също да влезе в експлоатация? Да. Окей. Добре. Така, как виждате нещата с възобновяемата енергия? В момента има проблем с слънчевите панели върху земеделска земя, която не е така сертифицирана, но реално много често е такава. Просто давам пример. Как ги виждате нещата? Перките и така нататък.
този проблем ще се задълбочава с изминаване на времето, с гаранциите на самите съоръжения и от екологична гледна точка нещата не стоят много добре. Те бяха временно, така да се каже, пробутани, за да обслужат някакви лобистки интереси, но с времето нещата ще се променят. Както атомната електроенергия в други държави беше закрита и започват да правят постъпки за откриване, специално за Германия, така че също ще стане и с тези възобновяеми енергийни източници. Правилно ли да разбереме, че е само проблем възобновяемата енергия или може да бъде и решение? Не е решение, защото нито вятъра го имаме постоянен, нито това, което се направи, бих казал, кощунство от гледна точка на земеделските земи. Тоест, ако генерализираме формата за производство на електроенергия, идеята се лансира максимално сравнително класически реакционни технологии, ядрени. Те са нови технологии, но все пак са утвърдени технологии. Вероятно за мариците също ще стане ясно, за тецовете, топлоелектрическите централи, но като цяло възобновяемите енергийни източници, фотоволтаични централи и вятърно-енергийни паркове считате, че по-скоро имат обратен ефект върху територията, където са, отколкото... Считате, че ефектът от електроенергия е по-малко, отколкото може да бъде вероятно друг ефект от земеделие или... Ефектът е отрицателен и от гледна точка на цената, от гледна точка на цената, която доходите, които отиват в определени лица. Ако бяха направили същите ВИ-та с държавата да ги направи и парите да отиват в държавата в полза на цялото общество, беше друг момент. А този, който го направиха в частна полза, и то се знае при кои отиват. Тоест проблема е частно-държавно, а не толкова като технология и като начин на приложение. Проблемът е начина, по който го направиха. Защото ние сме земеделска страна. Специалистите казват, че България може да изхранва 50 милиона души. Ние сме сега 5 или 6 и внасяме храна. Дам конкретен пример, просто за да стигнем по-бързо до... Ако има слънчеви панели в индустриална зона, това разумно ли е или има проблем? Също се отнася и до перките. Примерно, ако перките са навътре в морето и не се виждат от човек на плажа, това решение ли е или проблем? Решение е слънчевите панели да бъдат на административни сгради и да задоволяват нуждите на самите Разбрах. стопани. Ако не се засягат плодородна земя, ако не се засяга, не е проблем. Не е проблем. Така генерално да обобщим. И те няма да бъдат и в такива големи количества и такива огромни площи да бъдат заети. Перките? Перките и те представляват проблем от гледна точка на екологията, даже и в морето. Дори и да не се виждат с просто око? Да. Добре. Моля и Филип, и ти, ако имате някакви Бих искал да допълня, че в микса ще влезе и производство на електроенергия от Черно море, сероводорода. Има технология, която отлежава и събира праха. Отдавна е изключителна технология, а ние сме на самото море. Благодаря за това, което казвате. Реално отговаряте на последния от проекцията въпроса за енергетика. А за тецовете, мисля, че последен въпрос, що се отнася до енергетика. Тецовете също ще бъдат преоборудвани с възможности за екологично чисто гориво, природен газ, водородни и водородни парогенератори. Добре, така. Може би, Филип, имаш ли въпрос? Така, сега.
Вие споменахте за възрастните хора. Факт е, че в по-голямата част от страната, но конкретно в Сливен, най-голям дял от хората са хората над 60 години, ако ги разделим на различни дялове по 10 години. Тези хора над 50 и над 60 са най-много. Така. Това е едната страна на въпроса. Другата страна на въпроса е проблема с раждаемостта. Какво може да се направи в рамките на областта, а може и конкретно за град Сливен, да кажете, или пък генерално решение, може и да е и за други градове, но което е приложимо и в град Сливен. Какво може да се направи, за да може възрастните хора и майките с деца или жените, бременни жени, да кажем, да имат една по-добра градска среда? Какво може да се направи? Как може да се улесни живота им? Какви са ключовите, да кажем, 3 неща, които може да е едно, които може да се направят? В момента не бих могъл да кажа какво може да се направи. Едва ли скоро би могло да се направи при този модел на управление. По принцип при нас е предвидено да бъдат строени повече домове за възрастни хора, държавата да предоставя подходящи условия за живот на тях. Тоест отделяне на възрастните хора от семействата? Това е въпрос на личен избор, но ще бъде създадена такава база. Добре, имам предложение. В момента съществуват поредица от паркове и пешеходни зони в града. Ако те бъдат свързани в един пешеходен пояс, който да започва примерно от Беленските муми, изхода към Бяла, и продължава до парк Юнак, т.е. съответно от почти всички части на града, хората ще могат да се вливат максимално бързо в една пешеходна зона или пешеходен маршрут. Ареал. Да. Това маршрут решение ли е? В лично качество бих казал, че е решение. И би трябвало да се увеличават парковите площи в Сливен. Има достатъчно площи, които в момента са в едно никакво състояние. Те са казарми. Тоест инвестиции в градски пространства, в обществени пространства трябва да бъдат би трябвало да бъдат направени и да преминем към нашите въпроси, основните. Имате ли какво да добавите за възрастните? Не Последен въпрос за свързаността. Какво може да се направи Сливен да бъде по-добре свързан с съседните общини в рамките на област Сливен и как областта да бъде по-добре свързана с останалата част от страната? Като един от вашите конкуренти спомена за това, за стратегическото място на Сливен между София и Бургас, между София, Букурещ и Истанбул. Как може Сливен да се възползва от това място и как може тази свързаност да се подобри? Вие говорихте и за интермодални терминали. Те са в краищата на държавата. Те не са в краищата на държавата, те са свързани с транзитното преминаване на товарните автомобили през страната. Добре, те са специално за това предвидени. Би трябвало да бъде вкаран в действие един такъв проект, но това зависи от централната власт. Добре, аз просто дадох като жокер. Как виждате свързаността? Как може да се подобри? Свързаността може да се подобри специално с Северна България, с създаването на тунели през Стара планина. Такива фигурират като проекти. Аз, доколкото се спомням, 80-те години имаше такъв проект, правен от японци за Шипка. Не знам поради каква причина не беше реализиран, но би трябвало 3 такива да бъдат, поне 3 направени в различните местоположения. На кои местоположения виждате тези 3 тунела?
Единият с Шипка свързан, другия е по там този коридор Видин-Кулата. Той е всъщност край Враца. Да, той е някъде Петрохан всъщност. Петрохан, да. Коментира се Петрохан, да. И другия вече Дюленския проход ли се пада. Да, т.е. считате, че с едни минимум 3 така пробива в Стара планина, това би могло да се направи нещо за подобряване на транспорта и свързаността на Северна Южна България. И това се очаква да има много пряк така икономически, т.е. инвестицията в тези пробиви се очаква да бъде колко възвръщаема в годините напред? Трудно ми е въпрос на сметки от специалистите. За това започнаха последно време и други причини има камионите да минават страни от България. Въпрос към партията и как тя функционира и със съответно членовете и с кандидатите, които са. Може да дадете малко повече яснота, т.е. пряка демокрация като платформа, съответно членовете и кандидатите. Как става този подбор или как е организацията на партията? Организацията на партията е така, че всичко каквото става е въпрос на коментиране и мнозинството, платформата си е ясна, но всичко друго е предоставено на отделните местни, така да се каже, организации. Нямаме този развит като другите партии модел, но постепенно от избори на избори все повече хора припознават това, което предлагаме и стават членове на партията. Възприемайки самата партия в крайна краща, тя има своята ценностна система, има своите устои, има своята принципност, която заявява. Как това след това продължава с лицата, които са избрани през платформата Пряка демокрация? Как успява ли партията, така да се каже, да опази тази ценностна система на партията, която има, след като вече е използвана на избори и след това кандидатите да могат да изпълняват тази ценностна система? Може би какво е влиянието на човешкия фактор? Дали духа на пряка демокрация като принципи продължава да е устойчив въпреки човешкия фактор? Или не, въпросът е, разбрах. Въпросът е на едни избори. Пряка демокрация е една платформа, която има ценностна система, която има съответно предизборна програма. И отделно има самата пряка демокрация е дефинирана чрез тези 600 страници, които и по-рано бяха 300 страници, 600 беше специалисти, които са работили по нея. Точно така, 300 страници, т.е. тези 300 страници би следвало не само на избори да се прилагат, а реално същината е, че след изборите трябва да се приложат тези 300 страници на практика. Как това се случва? Това, което е заложено в платформата, е предвидено да бъде приложено, когато имаме участие в изпълнителната власт. Когато правителство има съставено от политическа партия Пряка демокрация. За изборите, които до сега са провеждани и сме участвали, и става дума най-много за местните избори в Ямбол, от представителят на който е сега и кмет, втори мандат Ривански, той се обърна към партията, за да може да се представи от името не на някоя партия, на която е член, а която му предоставя възможност, за да може той да, така да се каже, да се пребори с недостатъците, които са съществували в управлението преди него. Добре, да задам така въпроса обратно. Тогава Ривански, след като е избран от Пряка демокрация, обратно лоялността от страна вече на избрания и в длъжност кмет, как се прехвърля обратно към Пряка демокрация? С най-добър замисъл го казвам. Това да, разбирам.
той за такава лоялност към партията, за каквато ви питате, предполагам, няма такава лоялност. Просто той изпълнява това, което е предложил на гражданите и за което е бил избран. Той е в техен плюс. Общуването между него и партията и ръководството на партията не е сведено до постоянни разговори или някакво давление ние да упражняваме върху него и неговите общински съветници, защото той има голяма група общински съветници. Правилно ли да разбираме, че той е приел принципите на партията, но реално партията просто му дава възможност да си разгърне потенциала? Правилно. И тук, да, извинявам се. Точно това аз казвам, че точно от 19-та година, от 5 години, ние сме в един такъв преход от модела на представителна демокрация към модела и политическата система пряка демокрация. Ние предоставяме в момента, защото няма друга възможност, сам човек да се кандидатира за кмет. Инициативен комитет може да го предложи, но ако няма партия, той няма да има гръб в Общинския съвет, няма да има група от общински съветници, които да застават зад него, защото обикновено се знае, че връзката между кмет и общински съветници е много силна, за да... Тогава пак, т.е. разчитаме, че трябва да има някаква представителност и в Общинския съвет. Т.е. от една страна търсим пряко управление, но отново разчитаме на представителност в съответния орган на Общински съвет. Към момента има представители на пряка демокрация, които са водят и такива като група, но те вече по свое усмотрение преди това са застанали зад кмета, за да бъдат включени в листата и работят вече според своето виждане по местното управление. Може ли да... Да. Ако правилно разбирам, значи една личност с група последователи могат да използват партия Пряка демокрация като платформа на местни избори и биха могли да станат част от управлението. Като това не е задължително, не означава задължително, че те изповядват ценностите на тази партия. След това има ли отговорност към това, че... Към ценностите. Към ценностите, да. На партията. И към устоите. Да. Това, което правят общинските съветници, е свързано с тяхната лична отговорност и евентуално лоялност към човека, който ги е предложил в листата си. Специално да имат лоялност към партията, това е вече личен избор, това, което правят. Ако те се как беше думата, компрометират в този смисъл, се остава за тяхна сметка. Ние предоставяме възможност на този, който се е обърнал като един вид кандидат за кмет, но не на всеки. Все пак се прави проучване на кой се предоставя тази възможност, а вече за хората ние не отговаряме, както и след време не отговаряме и за него. Примерът ми беше свързан с избор за местна власт, но очаквах отговор в контекста на парламентарните избори. Парламентарните избори са друго нещо и ние нямаме илюзията, че ще направим някакъв успех, за да влезем в Народното събрание. Поне такива са... Ситуацията е такава за сега. Преди да продължим, може ли да разясним за нас и за зрителите нещо? Значи, вие не участвате в коалиции, нали така? Да. Така. Вие никога не сте преминавали 4% бариера. И 1% не сме преминавали. И 1%, окей. Което е финансирането от държавата.
Това е границата. Има ли общини, които управлявате, или където имате общински съветници, или където имате кмет? Освен Ямбол. Ямбол за втори мандат е господин Ривански. За първи мандат от последните избори имаме кмет в Горна Оряховица с общински съветници. Доколкото ми е известно, той се справя много добре и в задълженията ги е намалил наполовина, грижи се за младите семейства, пуска 10 000 на родено дете. Доколкото ми е известно, това е май първия случай в България, където има такова решение на проблема. 10 000 лева? Да. Добре. Имаме общински съветници, които преминаха бариерата и влязаха в Общинския съвет в Сливен, но след като се конституира Общинския съвет, групата смени своето име. Тя не смени своето име, а декларира ново име — Пламен Крумов и приятели. Така са решили, така ще постъпват. Това доколко е коректно към избирателите? Тоест, на избори излиза избор за пряка демокрация и да, Пламен Крумов, но след това пряка демокрация не влиза в Общински съвет. То коректността трябва да се гледа към избирателите и избирателите да си правят сметката след време, като видят примерно някои други, които са били в финалиста, после в втора, в трета. Добре, така задам въпроса. Възможно ли на следващите избори отново да се подкрепи Пламен Крумов с платформа на пряка демокрация? Не, това е абсурд. Това е абсурд. Добре, мисля, че това изчиства въпроса. Да преминем към въпросите нашите, които... Значи, Ти си Сливен е гражданска инициатива, която е сравнително млада, но смятам, че е така стабилно Стоим вече в общественото. Подхожда по различна тематика, така широк спектър. На тази база в отворена покана, както към вас и към всички други кандидати, поставихме едни 6 теми. Те не са така въпроси умишлено да не бъдат затворени, за да може да се разсъждава върху тях. Включително и ние самите сме в готовност да търсим сътрудничества, не на партиен принцип, а на принципа да обогатим местната общност и по какъв начин това може да бъде благотворно за нашия град и регион. Първата такава тема е свързана с възможността да се блокира изгарянето на РДЕ в ТЕЦ Сливен, както и реализирането на биомониторинг. Доколкото предполагам сте запознат с казуса, ако трябва да дам малко повече подробност. Запознат съм. Добре, тогава очаквам коментара. Да. Моите поздравления към инициативата. Добре се движи и би трябвало да се разраства и да се появяват и други такива инициативи като представители на гражданското общество. Особено от млади хора. Това е най-важното, защото бъдещето без младежта не може. И младият дух е важен. Да, така. Въпросът с замърсяването на въздуха, почвата и въобще екологичната обстановка и среда е важна за здравето на човека. Това е проблем, който не е само за Сливен, той е въобще за страната и извън нея. На различните места този проблем се решава по различен начин и в зависимост от факторите, които влияят. За Сливен специално бих казал, че тук съществува една симбиоза между местната власт, олигархичното владение на икономическия оператор, централната власт и държавните контролни органи. За мене би трябвало да се намери начин тази симбиоза да се разбута и да не може да съществува. Така да се каже, топката е в полето на гражданството на град Сливен и би трябвало гражданите по-организирано да търсят други екологични организации, юристи и такива
които са успели да преодолеят в техния си регион този проблем. Знаем за замърсяването, за бившото използване и бъдещето след подписването на този договор между Община София и оператора ТЕЦ Сливен. Става въпросът е 20 000 тона. Да, 20 000 тона. И голям проблем в тази симбиоза се състои в това, че всички знаем какво е декларирал кмета на предните кметски избори, на последните, и какво става и какво ще става. Кмета декларира на предните избори в видео, точно в разгарата на предизборната кампания, преди една година точно, плюс-минус няколко дни, че всъщност няма да допусне изгаряне на отпадъци. И доколкото се спомням, че не е имало също. И че може би не е горено, което по документи последните години наистина не е горено, но има на площадката отпадъци. Може би преди 4 или 5 години някъде назад в историята, за да не, това да не се приема като точно, но наистина по документи последните години декларираните отпадъци, депонирани РДФ на площадката на ТЕЦ-а, стоят като едни и същи количества. Тоест това в някаква степен вероятно е коректно. Най-малкото документално. Но беше заявено и, че няма да бъдат изгарени и няма да допусне изгаряне на отпадъци в ТЕЦ Сливен. И за да бъде коректно да уточним, че вече има сключен договор. Да. Вече има сключен договор за 20 000 тона. Да. Точно в този смисъл стои и мястото на контролните органи, които се явяват държавни. И аз не случайно го казах, че те са част от проблема. В публичното пространство излизат юристи, които декларират, показват какво е станало в Пловдив и на други места. Така че... Говорим конкретно за РИОСВ. Стара Загора. Да, и може би Рези в някаква степен. Ами Рези също, доколкото знам, те не се занимават изобщо с този проблем, дали околната среда влияе върху здравето на гражданите. Околната среда е РИОСВ. Рези здравето, регионална здраве. Да, в този аспект и Българска агенция по безопасност на храните също може би трябва да съответно да се намеси и относно фурани, диоксини, да види в биомасата всъщност доколко има отлагане или няма. В момента в България всъщност той затова е поставен, затова оказахме, че е тема, е въпрос на разискване, не само въпрос, но все пак търсим отговори в тази посока до как е възможно да се установи биомониторинг на територията около ТЕЦ Сливен и на територията на регион Сливен. Предвид... Това е национален въпрос. Отделно и национален, но ние в контекста той е национален, но от държавно ниво, национално ниво, как може да се подпомогне само с притискане на институциите и да им се търси отговорност, защо не съществува такъв. Значи, ние като гражданско общество правим опити. Обаче, сигурен съм, че вие като народен представител също бихте могъл да направите нещо, да опитате да направите нещо. Най-малкото имате по-къси пътища до съответните длъжностни лица. Ми е известно, е правено опити чрез бившите народни представители от Сливен да се прави такова нещо, допитване, да се държи едва ли не сметка, но властта намира начин да отговори по друг изополски ли беше начин. Все още трябва да отчетем, че все още е комплексно разрешително за изгаряне, в което е включено изгарянето на отпадъци на ТЕЦ Сливен, не е влязло в сила, поне до момента, последните 2 дни не съм проверявал, но така... Тук да отбележим нещо, според това, което казвате, тъй като говорите за властта като нещо така далече, малко такова чувство имам, но пряка демокрация се надява, че един ден
ще успее, ако не е тези избори, то ще успее да мине 4% или нямате такава Може надежда? ли да счетем тези избори като някаква генерална репетиция? Ами, тези За избори са 52-то Народно събрание. репетиция, след половин година ще има друга репетиция. Но все пак в един момент трябва да бъде изиграна постановката. Да, С добър смисъл го казвам, нали, не искам Разбирам, да има някакъв негативен оттенък в Ами, изказа ми. в един момент ще дойде време, когато това нещо ще бъде по законов начин променено. Просто ще се намери начин да се изгарят или да се сепарират и по всякакви други технологични начини да се сведе до минимум това, което ще се изгаря. Да се използват отпадъците за възпроизводство на други преработвания и да се забрани в отделните тецове или други на неподходящи места инсинератори да се горят отпадъци. Така че ТЕЦ Сливен, както и другите, които не са минали, те, доколкото знам, един или два има още, ще минат на по-екологично гориво, което е газта. Ако може само така категорично да кажете, целта ви е на тези или на следващите избори да влезете в Народното събрание. Ами, първата цел е да минем 1%, за да имаме някакви средства за участие в медиите, защото това е просто невъзможно сега. А пък за 4% вече... Следващата цел. 4 пъти ръст трябва след това да се случи. Желаем като цяло ръст на всеки. Така да бъде категорично и по първата тема, т.е. гледната точка е, че трябва да се блокира изгарянето на РДФ в ТЕЦ Сливен и да се търси всяка възможност за такъв, включително и да се реализира биомониторинг. Задължително. Следващата тема е по наша инициатива, в която имаме силно желание да организираме, направили сме проучване, направили сме и предложения за BMX олимпийско трасе. В Сливен има традиции в колоезденето, като цяло BMX е дисциплина, освен че вече е олимпийска, но и дисциплина, която е доста въвеждаща в колоезденето. И считаме, че с реализирането на едно такова съоръжение може да бъде стратегическо за България, за региона. Каква е вашата позиция? И може ли да се открият, възможно ли са според вас държавни субсидирания през Министерството на спорта или друга оперативна програма за реализирането? От гледна точка на партията, това, което е предвидено за спорта, ние знаем сега, че в сферата на спорта през последните 3 десетилетия се прилагат какви ли не има фиотски машинации и корупционни практики, така че спорта за тези 3 десетилетия е паднал на много ниско ниво, макар че тук в последно време има някакви успехи. Всичко това се отразява най-вече на самите спортисти и на спорта като цяло. Ако дойде ред Политическа партия Пряка демокрация да управлява, в първия мандат на своето управление е предвидено да се заделят 100 милиона лева изключително за масовия спорт. Доколкото така ми е известно, точно това трасе е началото, неговата възможност за проява и предоставя възможност на масово да се използва. Да. Това е... Тоест попада в вашите възгледи за подкрепа на масовия спорт точно и така. за развитие. Предвидено е в селищата, по-големите селища да се направят плувни басейни, баскетболни игрища, тенис кортове, това са площадки в парковете за спорт. Тези 100 милиона всъщност как биха били разпределени и този бюджет за какъв период? Периода е 4 годишен за един мандат. Тоест тези 100 милиона да бъдат за 4 години, т.е. за 4 години да има инвестиции 100 милиона в спортни съоръжения. Да. В изграждане. В изграждане. В изграждане поддръжката вече тя ще мине, може би, в възможности на... Значи, всъщност,
Предвидено е, нали, местните власти да са децентрализирани, няма да им се упражнява така давление от централната власт. Също е предвидено данъците, които се събират, половината да остават в местата, да, където са събрани. Това е данъчна реформа. Да, абсолютна данъчна реформа. Няма да влизаме в подробности на нея. Искам тук да направя една вметка, понеже аз съм бил в Лихтенщайн, ходих там на гости, видях в целия Лихтенщайн 37 000 души и отидох в едно селище, 7 000, това е най-голямото селище, Ешен се казва, няма значение, и там в това селище 7000 души имаше 2 басейна и игрище баскетболно, ако не се лъжа. Тоест, вие искате да доближим Лихтенщайн по стандарт. Така, не знам оттам ли е взето, но без здрава нация, спорта помага за това, държавата не може да... Тази сума, която обявявате 100 милиона, дали са лева или евро, но в крайна краща тази фиксирана 100 милиона и в двата случая, така, по мои много крупнени показатели, ми се счита, че няма да е достатъчно. Обяснявам защо. Тези, колкото са градовете и толкова населените, само един колодрум в момента, който е за Сливен така стратегически спортен обект, бюджета, който е обявен е 15 милиона. Окей, дори да не бъде 15. 5 да бъде. Това означава, че ние с този бюджет коментираме 20 сходни съоръжения в цялата страна. И 1 милион да бъде пак. Може би това изчисление е направено на база на технологията с гранит и мрамор. Не. Тези изчисления са направени по-рано и те не включват такива големи съоръжения, какъвто е един колодрум. Масовия спорт. Говорим за масов спорт, за площадки, т.е. едва ли не във всеки квартал да се появи игрище за мултиспорт, да кажа, на подходящо място. Добре. Може ли да хвърля една ръкавица? Доколко е реалистично да направим проучване за възможността евентуално изграждане на BMX трасето чрез тази технология, която споменахте? Тя като гледам май не се вързва с... Все пак не познаваме технологията, а това е нещо иновативно и би било чудесна форма за реклама на технологията, нали, изграждане на олимпийско съоръжение. Доколкото съм запознат, трасето е от... То не е покрито. Да, не е покрито, само с някаква настилка, тартан, може би някъде. Има и тартан, може с асфалтом, да, има и земни всичко е естествено. Той тартана не е толкова естествено. Не, имам предвид другата част от трасето. Да, има и земни миралните, да. Няма как да... Технологията не го позволява. Жалко. По-скоро друга технология, която се коментираше за пътищата, вероятно е приложима. Там за пътищата е отделно. Добре, тогава ще си позволя да хвърля от другата страна. Пътищата технологията за пътищата дали може да бъде приложена за това изключително съоръжение, нали, би било страхотен шанс за тази технология. Да оставим това като възможност за последващо проучване, допитване. Естествено, според мен някакси прилива въпроса за здравата нация. Спорт е един, но Сливенски минерални бани всъщност е един друг потенциал. Вашата позиция... Само искам да допълня, че са предвидени, ето ставаше дума за новината, предвидено е фирмите, които инвестират, подпомагат спорта и изграждането на такива спортни съоръжения и клубове да бъдат с сериозни данъчни облекчения. Така че за спорта е предвидено доста неща. В момента спорта клубове не могат да се възползват от дарения, доколкото съм запознат, защото мисля, че е необходима законова промяна, защото да не влизам в подробности, но има нужда определено относно спортните клубове и спортните относно спорта и спортните съоръжения, конкретно дейността на спортните клубове има болешки, които трябва да бъдат излекувани от тази гледна точка. Бизнесът трябва да се стимулира да инвестира в момента, доколкото съм запознат, не в детайли,
има такива пречки, ограничения, да го кажа така. За Сливенски минерални бани. Как могат Сливенски минерални бани да бъдат не по-малко емблематични от Велинград, Сепарева баня, Павел баня и други, Хисария и така нататък. Други. Да бъдат разпознаваеми на туристическата карта на България. И на балнеолечебната карта. И не само на България, и на Европа. И на Европа, да. България е изключително надарена точно в това отношение. Тя е втората страна по минерални извори след Исландия. Доколкото знам, преди време пишеха, че са 700 минералните извори. В друга информация съм попадал, че те са над 4000 минералните извори. Към тях още от началото на прехода има така много сериозни апетити и започнаха да се отдават на концесия съществуващи и изграждането на нови. Доколкото знам, последните години, последните 4 години над 200 покупки на земи, свързани с извори или около минерални извори, са направени и това е направено от израелски фирми. 2021 година правителството сключва едно споразумение с Израел за управление на водите на България, което беше публикувано август месец, а влиза 10 дни преди да бъде публикувано, през юли месец. Можете ли да ни изпратите повече информация или документи? Да, това, мога да ви предоставя. Добре. Сега нямам такава. От това, което казвате, виждате заплаха или виждате някакъв потенциал, възможност? Да. Всичко може човек да си помисли, след като преди 100 години, няма да ги смятаме точно колко са, сливенският инженер Иван Иванов направи водоснабдяването на София, а те сега го предоставиха на външна фирма, която, доколкото знам, почти никакви инвестиции не е направила. Тя управлява, тя дига цената, правят социално поносима цена. Колкото повече се вдига заплата, толкова повече се вдига и социално поносимата цена, която се плаща от гражданите в полза на чужда. За Veolia ли става въпрос или за друга фирма? За Софийска вода? Софийска вода. Да, тя е собственост на Veolia, ако не се лъжа. Като... Френска. Да, предполагам. Да. Окей, да. Така беше, когато сега вече не знам дали е така. По същия начин, значи, това, което е свързано с минералните извори, е част от националното богатство. Не може да се предоставя на други да го управляват. Има вероятност някаква така друга мисъл в цялото това мероприятие, което са направили с споразумението. Това показва още и нещо, че това държавно управление не е способно да упражнява управление, не е властване, управление на държавните ресурси. Изключителна държавна собственост и в този смисъл баните преди половин година направих един коментар в една публикация на Сливенски общественик, че това, което би следвало да се направи за сливенските бани, е един консорциум между собственика и стопанина, държава, община. От гледна точка на държавата, Министерство на здравеопазването, Министерство на спорта и Банката за развитие
Българска банка за развитие. Българска банка за развитие. Тук една скоба, има и частни собственици там. И щях да добавя, да, и частните собственици, които са заинтересовани да влязат в този консорциум. По този начин ще има финансиране от банката. Министерството на здравеопазването ще влезе от гледна точка на СПА процедурите или балнеолечението. Министерството на спорта от гледна точка на спорта, за да може да предостави и то да упражнява някакъв контрол, за да се направи един комплекс не само за лечение, но и за спортуване. На времето го ползваха разни отбори, които идваха на баните да си карат лагера. Подготовка, профилактика. Да. Това предполага, че няма да се отдаде на концесия на някоя фирма и нещо да взима общината, а едно действително целогодишно използване на тези дадености и по този начин здравната каса, сега действащата, чрез нея европейските пенсионери ще се ползват от тези услуги. Тази възможност те да получават тази услуга. От това по-хубаво, мисля, че не би могло да стане, но е въпрос на виждане на тези, които са фактори в политиката. Аз останах с впечатлението, може би и моите колеги, че вие сте навътре в темата за водата. Имате ли мнение за ВиК Сливен? Как може да се реши проблема с спирането на водата? Не съм толкова в течение, но ВиК би трябвало по друг начин да бъде институционализиран за управление. Сегашното управление може да се каже, че е на никакво ниво. Като гледам нашите чаши, ние имаме проблеми с ВиК. Следващата тема, която става въпрос отново за опазване. Какви са възможностите за държавно субсидиране, съдействие за опазване на архитектурното и движимо културно наследство на Сливен? Мога да дам допълнително така поясняване и търсим мнения и конкретно в случаите, когато, например, има частна собственост, която е архитектурна недвижима културна ценност. Има много къщи на архитект Захари Илиев, например, които с фасадите си определят облика на нашия град, този характер, тази идентичност. Но тъй като са в частни ръце, по една или друга причина много от тях не биват опазвани и по този начин вехне и нашите обществени пространства, защото те участват, въпреки че са частна собственост, частна къща. Но са обявени за културни. Архитектурни недвижимо културни. Да. Сега, дали са декларирани, дали са категоризирани местно и национално значение, принципно говорим, че това е наша архитектурна идентичност, която определя облика на града ни. Как може, предвид, че се определя облика на града ни, да бъдат потърсени възможности за подпомагане на частна собственост, да бъде опазена, за да може да опазим обществените пространства? Това е преди всичко в прерогативите на законодателната власт и би трябвало да има закон, който да постави така собствениците, че те да не могат да бягат от задълженията си като собственици на такава собственост. Всичко от закона и контрола зависи. Тоест, вие считате, че когато е частна собственост, отговорността за опазването остава изцяло на частния собственик. Тоест, държавата, местната власт не е нужно да се намесва в това опазване и да го подпомагат. Напротив, с закона ще задължи и държавата, и местната власт да упражнява контрол и вътре в закона да е разписано това, което не спазва собственика, да го направи така, че да бъде изпълнено от държава. Да въпроса си. Тоест, инвестицията би следвало да стане само от частния собственик, обществени средства не би следвало да бъдат вливани
за да се опази обществения характер, предвид, че той е частна собственост, конкретния обект. Би следвало да има и инвестиции от страна на държавата. Тоест допускате да се подпомагат частни обекти, когато те определят обществения характер. Всичко това би следвало да бъде заложено в един нормативен акт. Или вие виждате по този начин нещата, дори и държавата да, примерно, да се погрижи за съответната сграда, частният собственик след това трябва да бъде търсено от него участие финансово. Участие и отговорност, това, което ни е свършил, трябва да вземе участие в това, което е направено по обновяване, реновиране на самия обект. Друга критична тема. Законни решения за преодоляване кризата и проблемите с гетата и конкретно за квартал Надежда. Особено щекотлив проблем и въпрос. За поколение вече. Да. Okay. Детайлно не мога да го развия, но е предвидено при нас гетата да бъдат премахнати. Отведнъж? От раз? С булдозер? Това е въпрос на... Това е процес, за който... В какъв времеви диапазон този процес трябва да се реализира? Не по-малко от един мандат. Защото той е свързан с много средства. Това, което е предвидено в платформата, не съществува толкова, но е предвидено от гетата по различни критерии, не мога да говоря за какви са те, да бъдат премествани постепенно семейства, като в един блок се предоставя на едно семейство възможност за живеене. С всичките му други неща, които са необходими за интегриране в обществото. Няма да е всичко безвъзмездно, но има начини те да бъдат накарани, да се интегрират в обществото. Аз имам спомени, преди години в квартал Дружба имаш един ком на втория етаж. Така че преместването на хора от гетото и настаняването им в новопостроено жилище категорично не е решение. Те имат нужда от социални умения, как да живеят в тази среда. Това е нещо, което отнема малко повече. Тоест ти даваш решението, те трябва да го приемат ли? Окей, моя грешка. Не, просто питам. Значи, това е един процес, който е свързан с други процеси, които ще решава бъдещия модел на пряката демокрация. Той не е отделен този процес. Комплексно ще се работи за развитието във всяка една област на икономиката и на обществения живот. Ако трябва да уточним, казвате, че тези хора ще бъдат разпръснати из останалата част от града в, примерно, кооперации, отделни групи от къщи или пък блок отделен, но те ще се разпръснат сред останалата част от населението. Не, общо идеята е да получат нови примери на подражание, предполагам, нали, като концепция най-генерално. Това е едно от нещата, но всичко е свързано вече и с образование, с приобщаването към даването на професии, които нямат... Всички те трябва по някакъв начин да намерят своето място, щат не щат. Ще бъдат по някакъв начин. Тоест, щат не щат в някаква степен не е въпрос вече само на личен избор, а реално вече и на обществен избор. До такава степен са ескалирали нивата, да кажа. Обществото трябва да създаде условия за те да бъдат интегрирани. С разрастването на гетата и използването на дали от местната власт, дали от централната власт, само по време на избори, защото ние
тайна, че те ги ползват най-вече за това. По нашите проучвания, всъщност, поне в секциите, които бяхме, не се оказваше съществено влияние или на друго мнение сте? Аз съм на друго мнение. Добре, окей. Моите наблюдения са малко по-различни. Да, колегите са участвали в начин, потвърждава се тезата ви. Секциите, обаче в кои секции? Там долу? Да, точно за тях, за тези секции. 8 словно ли бяха? 6 и 8 всъщност. Да. Добре. Беше котлив въпрос. Обект са на ухажване в момента и затова ни им се търсят много отговорности, които се търсят от останалите граждани. Но този въпрос и проблем трябва да бъде решен от обществото. Последен въпрос. Разговорът доста се разширява, но трябва и на него да му сложим край в един момент. Съставяне и приемане на план за управление на природен парк Сините камъни. Как това да се случи? Необходимо ли е? Той, доколкото знам, влиза в Натура 2000. Натура 2000 и в Натура 2000, да. Ами, той е обект на третиране закона за горите. Закон за биоразнообразието. Закона за... малко интегрирани, няколко закона са, но е в областта на Изпълнителна агенция по горите. Към Министерството на околната среда и водите. Природните паркове са към Министерството на околната среда и водите. Конкретно РИОСВ, нали, Регионалната инспекция по околна среда, по-скоро е в МОСВ. Да, към МОСВ и към фокус е околната среда, не само горския ресурс. Да. Може би тук... И общината участва, може би малко. Да, но нали, когато говорим за природен парк, на преден план по-скоро се смисъл и концепцията на закона и на устройството е, че на преден план стои околната среда в цялост, а не само горския ресурс. Нали, като някакво уточнение, ако мога да генерализирам. От наша страна, пояснявайки, може би, предвид, че в момента няма правила, няма разписан адекватен съвременен план за управление, става така, че всъщност управлението не е според нас достатъчно адекватно към съвремието, към природата, към опазването. Наскоро включително имахме и конкретно становище, което беше потвърдено от РИОСВ по наше питане относно резерват Котелко, който е част от природен парк Сините камъни. Природен парк Сините камъни е с по-ниска степен на защита спрямо резервата, но той също има нужда от ясни правила. В този аспект как да се случи това съставяне и приемане е въпроса. Разбира се, ако нямате мнение, спокойно може да не е казано, че трябва да сте експерти по абсолютно всички теми. Не съм запознат с въпроса, но предполагам, че трябва да бъде ясно разписан в закон и под законови актове и въведено конкурсното начало, което за управител на самия или директор, както се води, на самия парк, както и на другите, с конкретен план за изпълнение през неговия мандат. Тоест, считате, че конкретният директор, управител на парка също той трябва да има конкретен план, който да бъде в паралела, както трябва да има мажоритарни, може би и тук трябва да има такъв мажоритарен избор, ако приемаме, че това е всъщност един държавен ресурс, който трябва да бъде опазен. Най-малкото ще бъде подложен на конкурс по определени правила. Да. И след това трябва да съблюдава изпълнението по конкурса, както е избран. Евгений Тенев, народен представител, кандидат за народен представител от 21 многомандатен избирателен район, пряка демокрация, 21 в изборната бюлетина, 27 октомври 2024. Предстоят избори.